Страхуваш ли се да се пуснеш? Чувстваш ли се заклещен в миналото? Не си сам. Всички преминаваме през раздели, но никой не говори наистина как да се справим с тях. Не мога да бъда повече с теб. Думи, от които боли. Споделихме невероятни моменти, незабравими спомени. Думи, които ни връщат в миналото, но някъде по пътя сме се отдалечили един от друг. Думи, които ни карат да се замислим. Не става въпрос само за кавгите. Става въпрос за това, че сме се отдалечили един от друг. И двамата заслужаваме щастие, дори това да означава да го намерим по-отделно. Помни, добре е да се пуснеш. Добре е да продължиш напред. Понякога най-трудните решения водят до най-добрите резултати. Бъди силен, грижи се за себе си и най-важното, бъди мил към себе си. Ще се справиш. Ако видеото ти допада, абонирай се за още. Харесай и сподели с хората в твоето положение.